Още едно упражнение от рубриката "Бъдете здрави", отново за кръста. Тук често имам възпаление, аз когато прекаля в залата с много часове, и радира надолу по крака. Как освобождавам съответно тази си болка, как се отървавам от нея, от едно лесничко упражнение, с което явно разтягам и се чувствам добре. Използвам пак един от моите любими инструменти, пръчицата. Поставям я някъде отпред, така че да е стабилно. Ето така да ме виждате. След което се отдалечавам назад. Разтворени са краката ми на нивото на рамената съответно. Минавам назад, защото сега ще навеждам тялото си. Ще го навеждам напред. Тази част, тази кост трябва да съвпадне долу с краката. Да не е напред, да не е назад, защото ще загубя баланс. Точно над тях трябва да бъде. След което навеждам от кръста напред, ето по този начин. Ще бъда хваната с двете ръце, сега го показвам с едната, за да видите как главата влиза между двете ръце и се получава права част, ето по този начин. Опитайте се да дадете гръбнака надолу към земята, да не е изгърбушен нагоре, а колкото можете надолу към земята, но да бъдете сравнително прави. Ето, поставям и ръката си. Ето това нещо трябва да се получи. Ето по този начин главата слагате между ръцете. Дишате спокойно, дишате и заставате няколко секунди, до 10 на секунди. След което, за да не ви се завие свят, лекичко се приближавате към своята опора насреща, вашата пръчица. Това нещо го правите